наистина сорт грозди, който не може да се премеси, примерно при опрашване с друг сорт. Да. И си остава чисто. Виното е едно хем сладникаво, хем леко тръпчиво, не тъна пиво, а леко ти не е като омайване. Весело ти. Да. Дига ти леко настроението. Да. Няма да боли глава после да нещо. Това е много важен факт. Един път бяме са 5 бутилки. Изпи си и е 3. Много е. 5-6 часа. Да. Ставаме, играем, си там, нали, пиваме. И напълно трезво си. Усещам се, нали? Да. Горещо ми е топличко, няма така, защото топлото ти. Виното сграва. Съвсем друг начин. Президента вкара. Даже и първата може да не е. Отличен пас. Майка. Все едно ще прави паса.
лекува се душевно, тъй като го каже. Ами, най-вероятно, да, то няма друго обяснение. И с тя пасови назад. Нека, нали трябва да ги накара да излезнат. Факт, ама си пак. Като няма, Ако се подава зад настрани, да, ама като няма на кой напред, по-ударят отзад да се разиграят. Няма бърза работа. Да, тук съм съгласен с теб. Футбол трябва да е търпелив, да накараш противника да сгреши. Факт. Кире! Защото бият служебно. Бият служебно. Що? Монтана се отказал. Тръгна ли си? Кога се надваме? Това си изчистихме Току-що. Не, първия гол, защото нали почват в първия марта. Гол от О, съблекава. Марто, здравей! О, сигурен ли си? Абе, дръж бе. Дай писе. Дай, ще ми върнеш. Не мога да спа. Не можеш. Не може да спи, За брат. 50 лена ще неща ще им правим. Не може да спи, затова пи до Кристина 9. може, ама. Не е вярно, да съм пил до 9 и до 7. Има излага. Къде беше? Да, Къде беше? Брат, кой се Не, извинява? не е мъжка постъпка. Вярно, вярно, не е мъжка постъпка. Ама то очаквал съм го, че все пак си наполовина грък. Мъжка дума дал. А това е късен брит. Добре. Абе, чули си дранче тук всичко е. Че? Видяхме един път, казвате. Той вкара първия гол. Пената на голия срам е, брат. Човека е на... Там ни бяха Брат, човека е на 60 години вече не бяга пената, ли? Не беше надбяга над хитрен. над хитрен. Уважение смисъл, аз не го хейтвам, защото другите... Ама близко сте до камерата и всичко после ще се чува да знаете. Какво тай бе, бе? То това е селски мач. Мене нищо. Вас нещо ако... Не си гледал там по Вегрупа, ето стоят само и Предупреждавам. викат и псуват и такова. Аз не го виждам, просто е, ако Не, набяга 60 годишен, аз не точно какво казвам, брат, аз А. за пената. Не, аз първия гол не го видях, защото гледах телефон. Защото пената трябва да види, че не става да пиеш до 6 дискотека, за да играеш Кой мача. стоя? Да, и Не, аз не, отдавна не. му го Не, разправям то това до нещо. 6. Каза, че 4 половина тръгна. Да, молец Антуан каза, Той че ни е помни, безобразен, брат. Изгубих си документи пак. Каза, Сериозно ли? каза, че Пет се е пребрал рано. Ами аз с това тръгнахме към 4:15 и половина. И ходи да върша работа. Тя вкара малко. А? Сашо на бека, Иван централен. И тръгвам към аз, съм прибирал. Гледам стария колега при нас ще взима колата. Те вече пък тя в камерата. Викам, какво става, пацан? Те ще почка.
Вика ти, откъде си хода, вика, че толкова рано са пред... Нали, че завършваш? Вика ми, викам, аз съм пред рано. Ако това е 10 години. Тази шапка няма ми трябва. Останеш, това правихме сме. И аз съм... Кой смениха, бе? От Надверя ли? Да, на Франски. Той ще стеме добър. Ама Харта скочи пената ли? Какво са? Въпросът е, че това разкара. Не, просто му извадиха топката отстрани. Ма аз чужия с глас. Фау! Не разбрах кое. Знаеш какво е забавно, че нас, нали, такова. Извъл телефона. Абе, папач! Пена. Абе, пена. Той като са му еднакви цветовете на екипа и... Сирена обаче е много добре. Да, да, теренчето е Вече добре. ужасно на сградата. На 6 метра. Да, това значи. Нали такова? Как звучи, нали, баш топка? Слушай, нали не става в Те какъв играе? Петя, бе? Не са топ. И в същия момент аз ти звъня. Не, вече. Обратен тъж дай. Но все пак, аз пак казвам, Абе, брат, се Не, тая, не. ама... Аз си вадя изводите кашталата. да, аз съм Много съм запаметен, брат. За съжаление, така е. хубавото, че искам викам. Не, Ангела, добре, че не съм запаметен. Ама чакай сега. Ти нали обясни, че съм приятелка на твой приятел? Дайте на мама, не се притесняй за това, че аз да не съм женен за нея. Ще е, че тази камера. Абе, брат, никой не го интересува, че си шлякал вчера. Никой не съм се интересува. Това е странно. Цял си първият приятел. В YouTube. Ма не ме интересува. Само там. Не ме интересуваше да звънна. Няма кой да ги чуе. Аз мога да карам. Но после, че спрах ума. Ето, мака може да. Дай сам! Това не е... Това не е сега вратно. Браво, пена! Не знам дали ще дойда, защото обещахме да ходим на заведение с Това вратар ще не беше в Славя. То ли? Наберя вратаря, нали той ходи Славя на проби. Да, мисля, че Християн е прав между другото. Марица Пловдив. Марица. Същата работа. Добре, извинявам се, моя грешка. Има размочето, виж колко. Тук ли е пак? Бяха го взели в Загорец. И пак са. Ами, понеже не беше титулярен вратар и Ама по-добре да играе, че реши да... да се върне да игра. Не е старата за Да тропа опит за логистик години. Стига, бе. Ще го вземат някъде, има размочето и без Песа Не Маринов. само дай раз, Боже, няма има и лошо. умения. Песа Маринов първоначално в Розичи колко време играе, накрая отива в ЦСКА. Правда, защото той Сега е... си играе в Шкаф, не в ЦСКА, при това беше. Айде, тел! Говоря за числото, брат. Не си Друг отбор. Не, беше друг отбор. Силно това. Да. Така че няма за къде. Ама и все пак логиката ти е вярна, защото не Аз става. съм 18 години, брат. Браво. Паса. Марти. Нали съм номер си? А? Нали 18 си на ти? Да. Не моли ли? Не, да не коментирам лоши работи, аз за това. Те с той му удрал кожата. Причат, ние с дълъг са, другия с късат. Брат, може да спусне дълъг. Това се казва за играчите, пък после го поздрави като А? приятел. Кой ме натира, прикажеш пъти ти. Нали? Бе, и аз съм там, не няма. Аз Не разбирам. го разбира. Аз разбирам, той е някакъв футболист, ми познаеш какъв смешен вратар, е тук половината ги обижда. Виж сега. Материал ли съм? Да ги видиш вътре, карат се, излизат тук и се напият. Ма аз не знам къде ми е място, бе. Кой е вратаря? Наско е, нашия от Бамбаса. Не видях втория гол, брат. Да. О, това. Дай, Лика! Дай, Тюн! Та ще даде на ной край. Давай. Сега, но ще е отляво и не може да прави. Е, Не може да прави тривели. ще прави финис. Идва. Пак мрежи. Браво, Пена! Ай, Пена, заради тебе дойдохме! Давай, Пепо! Е, сега свалям тезата, заради тебе. Не ти ли ти, че си пиян? Той не. Пена от тук лъхаш, Пена. Удари три бирела, не е пян. Я го питай, Пепо. А, той пие сега преди мача. Ей, знаеш, кейт лоч. Пепо! Не, не знам Пепо, дали са намери приела. на документи, Пепо! Да, виж, такива букуси. О, добре, Пепи. Браво, Пепо! Да, ти защото... Абе, не го разконцентрирайте, таман тук се Пене, скажи, бре! съсредоточил. Има хайникенчета, Пена. Коли ти го правиш? Пената ли? Браво! Браво, само ли си? Изяде! Тя върза тук.
Върза, Той но нарочно го направи пен, да знаеш, че прескочи. Да, бе. Такива си малко Какъв фал е? беше, Бой, червено ли, оранжево ли, какво беше там? Ами не знам, бащата е бил капитан там. Сашен Гей, Те веря само юношки, бе, нали? Вече нямат възраст, да. А. Те харето. С нападател. Има още И за Филип, един ли са, двама ли са? номер 3. За Филип и други идват някой път. Не знам. Защото повечето деца гледа. Еми, те си имат школа и винаги... Ама не го видяш от днес ли човек. Марко, нали харето кара първи? И втория ли? Не, първия. Втория Дани го вкара. Наско да откупва Дани. Да дава пари по него. Някой дето чува. Това Георги Янев ли е? Само той е резерва. Да. Да. Браво, супер, 12 човека в страна сбора на матч. Идва с някакъв червен, аз искам да дам с звънне. Да, аз не иска. И аз съм стискал Панайкос. Тук не е мара. Не си за един отбор Панайкос. Подавахме един кой си. Сега Рафата ще го прави. Тенко и Бождов на зимни пък Илия пред тях. Трябва да е обратното. Тенко да е там. Не, Бождов. Чули се Божо брат толкова бяга да няма топки. Бутуш. Мале, брат, добре, че харето не се да се реши да вземе. Защото никой не очаква. По този начин да отиграете. Няма да овлади, той се Той овлади. е пича, запази да. Давай, Димоша! Дай, Тио! Браво е. Бата е идеален дефанзивен. Батко на мачка. Той е късъм, не? Да, бе, т.е. това не е в часовка и не е в роза. Да, това е. Не да е стъпал на крил нещо. Ето, братко, ако свърши. Айде да палмите, брат. Да видим днеска тиража е много примален. Слага на Брайтън. Извинявам още едно кило. Брат, аз съдем се извинявам, бах майк. Бах си дили. Да, Да, аз съм на Не, тебе бе, аз се нищо. извиня на родителите. слушай, аз нищо не Не е вярно. Бащата само каза, че съм грешка. Да се оправя. Кажете какво казвам. Да, оня ден на мача казах пак. Има презервативи. Има презервативи. Като ги е ползва да се оправя. Той ни подава батко Ноеве, брат. Браво, Саша, идеално. Не, той мога да прави един по-рано. Кошт. Тук ти дойдеш малко, ще може да играем. А? На ветеранска. Те марата вика. Кире, колко години ти трябва за ветерански? 35 май. 35. Видите му? Не, аз трошко я. Има един право на терена да е на 35. Лошото, че... Ходиш ли, ама? Лошото, че Давай, ти обещах, че ако се Ходя, класираш, ама. ще ходя да вардя. Те пазега си Тази класираш. година нямаме отбор. Да ходиш. А. И да бият да... Дай се едно левче, сега ще правим 3 обращалки. Не знам, брат, не. Какво дойде? Аз не ги разбирам, брат. Никога не ги познавам, човек. На пас, Юнайтед Брайтън 1-2. на пасата баща му, брат, сега пак песен не е изкарал това. Той човек всяка седмица между 500 и 1000 песен. Казвам, Колко е вкарал? как ще излезе, когато го заложа, излиза. Чакай малко, няма такова. То се чува. Нека се чуе, брата, ма сега не го разконцентрирам. Момчето е на 7 промила, не виж? Тирекса. Значи с 77 номер гащи. Ма винаги на тази грешка е пян. Киро, помниш ли много тъгне тук, като се караха на това музика, мръсна пияница? С джуката, цепената дето. Да. Дед пляска. Къде ти падал по стълбите? Дето караха в тази гола малко. Да. Дето копнаха с гола. Да, се врата си там. Да. Копнаха от глава от вратата. Да, а пак спията, нали, на втора гол пляска и го време, нали? Пляско е там. Бялата тениска на фейк. Човека са пазили в ветерански да играе. Има днеска мач, бе. 6. Много ясно. Имате ли шанс, мата из нея? Абе има там теоретичен, ама ние нямаме отбор.
13 човека се записаха, пък днеска бяме 6. Не е от това. Ние петък вечер. Несериозно. Несериозност. Да. Като мен е днеска страшно. Така е, трябва да се видиш. Това го ще се извинявам. Нали, ви сега? Върня! Сега не е злопаметен и тако. Аз проблеми нямам, а сега за паметта не Ние ви Ай, сега. боже. Тънката си моят така е. Абе, стига може. Тече. Галне! Вратаря добър. Айде, но! Саши! Браво! Браво, бе! Аз ти обърках. Башка, бе! Get the ball! Come on, Пена! Come on, Пена! Лидер! Хари Магуайр! Хари Магуайр, брат. Това е... Ние за фенто. Тя няма майстор. Какъв беше то на Юнайтед крилото? Диало ли? Диало. Ама Диало. Това е Арсенал, е. Да, бе. Покажа сака. Кажи му тия реари да виж. През нас иска червенската. Да. Ама Микаел извади ли я първата? Аз съм дал Защото Алекс също добре изигра, ама Дълги му ръчи. дълги дълъг и хубава реакция има. Виж как протегна се. Спаси я. Алекс добре изигра. Затова ти ма канеш у вас до вечера, а не той, разбираш ли? Той вече има мраз. Ние до вечера никой няма да нас. Как Кръсто напоканила, бе? Хубаво ли си изкара? Не мога да отрика, мъчето. Мале, ще да не вкарат киков ключ, брат. Ама не е този, който аз вкарвах, те? Защо? В същия смисъл. Не, бе, по това бяхме. Тя да не се някаква баба иска да вземе всичко. Ми да. Абе, защото аз чужди. Аз ти казах, но като говорих с тебе, какво правих сега? Първенето ми е в колата. Пресно, каква работа ми върши човек по първенето? Трябва по цифрите. Трябва ми цифрите на дебетната ви карта. Еменде. Не, аз ще е такова. Онлайн банкиране. Имам ли, да. Вижте там. Пиши ли го, че депозита не ще Не, пиши номера на карта, ама не пиши тя. Тя трите цифри ги пиши. Абе, че от 100 не трябва. Няма да. Пята, аз съм скари. Да, искам да го наскочи да вкара. Не. Ето аз казах, брат. Айде, Пена! Само сърне в курса розова. Това закрита сметка е нормално. Това човек, ако се едно да каже това, си на Гатузо, курса била само интер. Чуля? Само липка косове. Педерас. Дай тя 50 лева, брат. Няма ти връщам. Дай ги. Няма ни пише от това е това. Да? Брат, не се чуваш. В смисъл, ако ще говориш, говори. Ако не, върна. Абе, ще ги върна кастан шампиони. Това е Кръсто, той пен с днес обърни, тук скача Алекс да го пълна. Това сега съм жив, е. Побъркал се, малко, няма значение. Важното е, че командата беше изпълнена. Не, дясно. Не, обърни се, комбина дясно. Добре. Гол е! Давай, Дани! Това трябва да ходи в тъпата сега. Ще направи дуспа. Ще направи. Малко беше, брат. Първо фото карта, сега на така. Не бе, ще да пратя, брат. В положение. Аз ще пратя еба на така. Аз не знам дали съм направил. Друг капитал малко се е пренадъхал ми. Се грежи! Той дето е сега. Няма верен пас. Как го изяди Тион? Виса, говорете си там за още... Ако беше Червеново, те че Розово ли? Розово кой има на момчета, бе? Вчера се това на Фейсбука и... Това мала гвардия, нали, ако се ленти кога си играем и на тим... Има шоп харесал. Червен вома ги следва. Испания, брат. Хубавите мачове са открити. Вижко, заради Червеново съм вкарал Дуспа последната минута на бащата, тече. Кой е пети номер? Там е добре. Къде е видя тази сала? Не, Алекс, може би. Те? Тук не мога да преценя. Аз не мога, ама все пак е взел с това. Сам, Пена, сам!
Тирекса гони. Тирекса ли? Ай, чай. По-бързо пена, падате. Браво, Тирекс! На гърба ти е пен. Рахим Стърлинг. Фифодан. Виж колко време отправя. Много радва. И газинката е също. Да. Виж кое меченце е, брат. Тем как гимята много кеф. Що няма глас пената? Много викал на меди вчера. Не, ми трудно, не съм на глас като цяло. Напред, напред. Не е като да няма гласа. Вчера на барабанти хубаво ти беше. Вчера беше интересна вече. Само искаш да стане това как е израснал, брат. Помня преди 2 години, като бях страничен, знаеш колко малко момченце беше. Че да си дава сега. О, падни до спа! Здравко! Ей! Ей! Как нищо е? Да. За фанелката го Аз не съм видял атакта, ама все пак трябва да викам. Браво, Алекс. Той беше фалф атака. Бах това домакинско. Фалф атака. Трябваше да не го да спа за берез. По логиката на миналата седмица, да. Съдията. Здравко, брат. Аз не съм дума. Здравко е наш човек. Какво беше? Буку. Давай, Моля да покажи. Какъв е? Част си зрител, мога да кажеш каквото си искаш. И гледа само. Здравко и Петко им Да. Шишарка. Идеалне. Иска пета вкара. Айде С една ножица, брат. Той ще приключи после. Аз ти го казвам от Фал. Шарка. Няма гол. Най-бързо да се падна, брат. Айде, готвим. Ако беше пята там, Ай, Сашо, бе. Баш това спиране къв пас. не бе да подавим. Браво, Ники! Дай на Ники! Браво. Точно така, стъпвай му. Знам да заблязал сте, но колко не се обадил още. Какво се обадил? Не бе, сега се дете, бе. Не мога да спънат двамата. Давай, Ники, пий! Аут. Закача. Малта е... Какъв хубав терен, брат. Нашите два паса не се дават. Хубава ги имаш момчета, какво е? Гол. Аз това поне ще да я пратя в точка. Стига, е. С дърт външен. В точка, бе. Сега, какво съм казал? Много е лесно, като си е такова отвънка да чоплиш снимки. Това е много лесно. Вися, аз казах, Тук отвънка е много лесно. Нали? човека е пратил в аут. Аз ще да я пратя в точка. Отвънка се леси в пълно. Къде влезеш вътре? А, ти му правиш комплименти, Това ти казвам, да. Добре. Дай малко снимки. Давай, брат. Порачка. Авантаки. Да, порачка. Како? Сега човек. Не, това обидно вече не Дай, знам. Сашка. Това е Сашко Водя. Кажи поне бендър, ама. Не бе, той е много бял бендър. Лачика букух си. Шлик, откъдето Дебел. надбягане. Той не му се играе бек на Сашко. Да си сега такой, сега партията. Колко бери ми взе? А? Три ли? Ами чай да пия по-бързо тогава. Дай това. Аут. Доминес. Айде. Няма хубаво човек. Е така, Киро, вижда, няма е добре с баща си на матч идва. Вчера с нами го нямаше, бе. Това вече не мога да гледа нормално. За първи път ти да му кажеш нещо и той да не съгласи с тебе, човек. Аз не съм предлагал. Не тръгна. А Кире, поне Джомни дава ли ти или? Той не ме да. Браво, Сашо. Абе, стига, бе. Браво, защото викна. Само Да. Чакай да звикне. Това е домакински фал. Това се видях по-добро от мен. Мога да не се преценям този гол. Стената професор Ляв как той със сигурност не е. Сега ето за десен се залага, виж. Пена позна! С всички е играл и ги знае. Вали, бе, десен. Баста фа. Той гледа също него му отдава. Нали? Сигурно съм чекал, каквото ще я прати сега от 3 метра фал. Добре. Да, не беше 3 метра Изпълня фал, към Кьон не е. Много рисково да дадеш на тъй.
Кристина, слушам, че по-добре ще го би топал. Браве! Ей! Точно така, малко са работа. Виж, че Кристина мога да каже, че топ квадрата. Слушай, бе, стига приказа глупости, игра с вършите, когато искаха в бероето на време. Иска да се Четка ти или братчет ти? Четка ми. Хубаво ли? 0,5. Много малко. Да, добре, че ги искаш преди, но... Еми не, аз ги искам Преди да 8 почва от ноги. 19, да. От 19,75 на Даже 19-2. Не профила. От 19,75 нагоре. Как е от 70 Няма да поедеме, брат. Бой от там. Само на Саша. И старо момент. Браве! На този вратар трудно ще му караш така гол. Не само от 50, а даже правиш киха. Чай, че така камера. Ора, ти говорим карата за пса. Ти не мога само глупости говориш. Чай, ние си говорим за още. Брат, аз съм селско маче. Кой не знае кои са? То пак пробвам краката. Арто, качиш мача без звук. Предупредихме предварително. Значи искам като качиш мача да напишеш тук коментатор Мариан Трифонов. Да. Това там ти да са преобучали. Кой? Не, ако е ти да коментирам мача. И тъж за Верея. Английски тъж. Капитана Сърно успя да изгони топката. Да изчисти. Така, блокиран удар. Браво, Пепе. капитан. Това ще бъде Спечели си опасен. това момче. И след неуспешен опит да се Говориха Пепо е Няма отмъщение, брат. Приближавам Бе, да седни. знаеш. Я дай малко е такова, бе. Пепо, тръгвай! Чукака видях. Капен седми видях. Ние наистина сега ще изкърти детето празно нещо. Право ще идва ли? Кой? Празно утре ще идва. Да играе матч. Не бе, накрая да му взима снимки, бе. Да. Абе, той да не мислиш мача на 6. Аз ми носи вода, мисля, че се промуча. Оставам се някакви... Дай малко е. Какво? Ставица. Какво, фаниш ли? Да. Не, бе. Не. Аз съм вратаря, Я къде да- аз съм, бе. Дай аз да посидя малко. Капай тя да не види нещо. Аз поисках. Ето къде. Да, Дай, бе, ще вземи тук да не стане нещо, ще бутна. Не съм само си звъни. Ма не, брат. Ще ми звъни. Аз не ти Валек. звъня. Да, Аз ще ми не звънна. ти звъня. Напротив, ще ми звънна. Кога? Не е така. Сутринта. Да. е пак корнер. Сутринта каза да ти звъня. Да, факт, така е. И само отварям едното око, няма фокус, отварям другото, пак няма фокус. И гледам Събудам ти. се, гледам да спал съм. Вика, майко, това е лошо. Абе, събудих Християн, викам, звъня ли на Марко, той вика звъни. Не бе, аз казах сега вчера, взехте да ми звъни. Господ. Дай я. Аз мога да карам, ама протли мога. То малки измисли, че он е, брат. Той че он... Са пази. Сега като казваш, аз съм преценила да съм направила някакви Нойката под 0,5 паса. Не бе, Тя казала да дойдеш с Виж тема. направи като отиде това. И аз да ходя. Не мога сега. не, ама скоро ще стане такова нещо. Още малко ми трябва време. Не мога къде аз сега. Не, не ти. Говори на Киро. Не съм в тия работи. Антоне, добре да време, да. Дайте я да чупля нещо. Да чупля ми се на мен. Не, бетон. Айде дай бе, стига. За при мен. Вчера Браво, го Пена! прегръщах. Така ли? Не да, ама той не разбра. Не, аз съм махах. А пък. Ти с какво дойде, Марка, А като ти ти бира? не, нали? Си с пената. С пената? Не, такси. Аз го взе. Аз с неговия брат. Тонка, що не се две бухалки ми тия с таква? Е така с литровки. Айде ме, дай шепичката му. Не знам къде. И го ди. Аз повярвам Кристиан. Няма проблем, брат. Кой ти иска да връщаш? За напред да вземем Аз някой всеки бъде. аз всеки път. Нямам номера. Няма наистина. Валя, Не, стига. за мен за днеска ми трябваше. За друг път. Мой, подай я вече. Няма да поеде. Обиш, те съм голямо. Ето. Смятай, ако не беше дебел. Не е постъпка. Браве! Той е лош паса, брат. Ние си сигурен. Не, аз говоря за тyon. Не, аз пълна депресия.
Преба, това другар. Как е набуса малкия Ева. Обаче слава Богу, че ние за паметен и конфликтен. Паметен е. Мъжта дума съм му дал, като му. Паметен е. Да, това казвам аз, като аз съм мъж, в дума, при тях съм край на мъж. Да. Не при тях. При тях съм, аз Не се го казвам, не. Аз това, днес как звънах ти го казах, точно това така. Да, мъжка дума не се изпълни. Очаквам. Момата ни викали, дай ни мъжка дума, ще да даде. Молата не знаеш. Молата друго гледаш. Добре, браво. Да, бе, като не иска някакъв. Аут. Иска на Александър. Немчанко, бе. Нали си на това вечер това заради това малкия си е малкия. Трокър на матч. Нали за това причина. Ходиш ми се така с да разписвам. Кубъл беше там. Разчиткам беше там. Хубаво. Да и беше казала да ме пусти, ама. Да, лекче. Само. Това превари. Това поиска да брат. Не слушай да се поиме. Слушай, че няма пайда. Искаш да ме преди. Отказвам. Добре, ще не казвам, че твой добър другар Марата е там. А ще така Дълги стрити, бе! часто съм. Мися, аз трябва да се взема за Е, какво? Какво? Е, стопката! Дай балет да играят. Е, той е стопката, дай да го прибием. Не да играят балет, да не се влизат изобщо. Футбол е футбол. Да не се блъскат, да не се докосват, да се приберат с бели дрехи, да не се изцапат. Видя го, че беше заселял Божидаров и се спря пред него. Да. Сериозно, да, бе. Линейка. Абе, човека гледа сега Гошо Петков как лиши по 15 минути на матч. Малко да ставам, да е отвънка. Бошка, добре! Да, Боже! Се игра в топта, брат. Трябва да се казвам истина. Ама той Боже още не силно до него и той се извика. И аз стоя псувам и да те в педера си го правиш. И дакта. Полица. Ти ли мръкаш за това нещо? Ти ли мрък? Оставам проблемът, бе. Ти оставаш върху себе си. Стигам до колата, че трябва да се върши работа. Не, против е... Брат, 100 000 такива упражнения няма смисъл. Че мога да знае. Не. Какво да направя? Да отида до магазина. Магазин е съвсем на... Да кой искаш? Е там долния да си бия само. Не бе, направо до това бе. На моста. Да си бия На сам. могила, нали? Да, могила на в магазина. О, да, Не бе, да. чакай още 5 минути тогава ще отида. Марта, това почна мача, правим ли са? Без 2. Би трябвало в 4 да почна сега. Не, ние бяхме без 2 и беше почна. Това какво беше, брат? Не, аз викам да отидем в могила магазина. Да един там, имало някаква хубава продавачка. Да е такова нещо. А? Видател ли аз? Ти направи преди това. Нали Сега видям ти го цяло. връщам. Както прави 500 от нашия отбор е те. Нали знаеш, че майка е продавачка? Така ли? Това ли каза? Добре. Не. Има го документирано. Много документирано. Вече няма никой от Значи, тази тенска трябва да дам на Антуан за АКК. Не? Няма да му я дам, аз се ядам с гордост. Обявявам го. Айде, човек, да не знае. Обявявам го. Айде да отидем в Иваса да я посрещнем. Обявявам го, да. АКК е те. Не, бе. Не. Айде, бе. Край. Точка. Що, нали няма вярна? А даже, смятай, съм ти старал. Да, наистина има по-голям смисъл. Добре, но не прати при мен. Ние са нямаме. Мислиш, че приятели днесна. Днесна май да станем врагове с тебе. Ние няма да се отидем за нея, нали? Ами. Вчера с Антуан ще направим теория на селектор. Да, Антуан за първи път ми вика. Добре ли? Ще вика, не ли добре? Сега не
как ще ми дадеш добре. Може ми на върхушетка. Ама не бек е да по-прича, че в смисъл от задния пред да ти върнеш. Вижте, ще ми на върхушетка. А почти е на фитка прича. Нямам че. Ние не сме... За нас сме. Да, между другото точно ще кажа, че това малко ли уточнява нещата. Да няма спорно. Да. Да кажеш, това е те, това усилил, върнат близо за кое. Мен да отидеш да си гледаш някой сериал, вас да ще да... Падя. Съм паднал. Виж кой, не май бе, заради другия, не можа да пия с нощ. Написан. Това е факт. Мушката ти дума. Виж сега, да. Така е. Навеждам гола, Няма само ти да ме удриш. навеждам гола и казвам, че е така. Дебе? Аз съм мога да мача от вас. Не, аз направо пълям бучуката. Толкова в другия край. Хубаво беше бързо. Да хваме там. Да, бе, окей. Не, мен нито за бургер, нито за нищо. Просто е тъп. И лошото е, че само Мартин всичко е документирал на камерата, които сме казали. Само са подхилваме и тук. Как са дъните. Това мач сега няма да го качи заради Америка. звуците. Ма чакай малко, това е селски мач, бе. Чакай сега, мен има знаят коя. Как си с мача си в града, бе? Мартина Петров. Чакай, града е, нищо горганче. Да се види кой кой е. Ти имаме група, че такова слот да си бе майката там, не знам си какво. Браво на те. Идеално е. Идеално за кой? А той се вижда от коча. Идеално за сините. Тя даже е повече сирене с колата. Не искам да говорите на днеска за отиването в Нова Загора, защото се чувствам гузно. Ти можеш да ядеш. И сега се чувствам гузно и ще трябва да пия 3-4 ръки да... Че до вечера пак ще пиеш. Аз така казвам. Аз съм Пани Пенчо и да имаме ангажимент вече. То въобще не е... Пази се сега шоу. Работа ми чак трябва. Браво, е. Как дръпна. Той колко е дебел и ги изпреварва през тези. Браво, е. Ако беше слаб. Подсигуряват се. Не. Кире. То по него не е проблема, а пак килограми. Аз съм отказвала, пък не живея в Казанлък. Проблема е другаде. Няма значение. Ще вземат вече. Не, ще да го кажа, ама камерата записва, да не само още. Няма хора. Какво е това? Ще това е това. Има такива по-емоционални хора. Сигурно тя казва, този дебелен трябва. Какво беше? Йо, чичи. Може да ми дадеш някой лев. Скандално. Вчера на магазина обикаля магазина 10 минути, някаква баба. Руса ли? Не, червената. И вика, извинете, сина на собствениците тук ли е? Да. Един русоляв, нали те каза? Едно русно момче. Да, едно русно момче. Вика ми, нали, собственици с моята дъщеря, която е малка, няма И син. бобите ни е рус. Да. Ами, ако може да помогнете, защото имам едно кученце и само на гранули стои вече от 2 дена. Аз си вика, другата седмица взема заплата, ще ви ги върна. Да. Аз казах, аз съм с карта, оттам вика, парите са ми горе. Нищо пена, нищо. Браво ти, Рекс! Само ваши гласове се чуват. Дай на тъмно син. Това ти обърка Пепо. Той Тенко излага направи половина. Тенко не знам, че Пенчо греши паза. Да знаем аз какво се оправдам. Мале, брат, танка изпаркира. Да, не на праза. Значи война имаше, брат. Тук изпаркира втори до войната, човек, но не се прави. Не е някакви отбор, бе.
Аз съм създал врата отбор. Къде бе? Кой отбор създал? Лески Сърбия. Кирото е иронично. Славия Черно горе 0-0 и сега ще стане 7. Не, между другото, колкото и луда звучи, има шанс. Айде, аре Велика, дайте ми пас обратно. Поне ти можеш. Не бе, хубаво, ще го даде пас. После. Абе той знае как да даде, че да вкара. Сега вече обърта в Така е, ама. Каква е скандал? Това много неравност. Добре, че Наско няма опция на пек, ще го смени още. Еми само него, брат. Пепо! Тук ме набира, бе! Пусти го това мача! Има и водче. Сега може и да дойде вече. Много обича водче. Пияния майстор. Добре, нещо ме. Аз заради него дойдох. Сега му звъна, чакай. А сега Може това Тя Бонка не го е пуснала. Люка, сложим се на съзи. не може да го пускаме, брат. Тя не го пуска. Ма чакай, то за какво зависи от жена? Все тия работи. Това ни жена имаш сериозна В намерение. някой период от живота ти те е ставил. И аз само казвам. Да, Не си така е. достигнал още. Обаче това става след Нивото. брака. Преди брака... Сега е! Сега е Здравкова. Знаем, че носиш тениска на Берея под съдийския екип. Просто залитна малко. Аз не видях даже ситуацията, просто си лая. Прясно е. Пуш пес горе бастун, нали казвам, че пием бираш хлеб с ръба. Брат, това е най-тъпия сайт пална. Гледам сърнива и пия бира. Гледал съм Колеганчево. Жирона 2 на 2, Стига брат. ли? Ще стана Да не е в тебе. накрая, наистина. Да, в момента играе, даже и капитан. Макар и после да съжалявам. Той не може да повярва, че пената играе, бе. Не, аз ще му кажа, че в тебе да знае. Те ли? Добре, добре. Добре, Аз ти казах, че шарка, не ма бе, как? ти сега, просто кажи, че жена си не те пуска. Няма да се насърдим сега, няма лошо, ама. Това бе скандал. Еми, добре, че казали тия съм че шоу и тия такова, го няма удар да... Ти маринуваш и Не, сега мач да пия бира, и теб няма. Добре, значи не е скандално. Що се познава, братаре? Извинявам се, съм лишен. А, там няма да Насовка. Не бе, аз ако... О, да, на София Ще му отиде. кажа, ама все пак. Ей, Добре, нова песен добре, ще му на кажа, няма лошо. Окей. За сладата чакам поканата. Златко ще се жени, бе? Нали, може да е след 5 години, ама все пак чакам поканата. Добре. Хайде. Хайде. О, как е залепен. Еми, Киро, ние сме сървали най-мето от мача, той е бил 1-0 вече. Да. Не, ами той ви старахте горе-долу 5 минути.